На летище Ихтиман капитан Николай Калайджиев постави своя пети световен рекорд. Този път той изпълни 128 осморки. Една осморка реално са два маньовъра. Изкачване с завой, стягам самолет да може да му падне скоростта, след това снижавам. След това тук е интересно, че след ляв трябва да направя веднага в обратна посока десен или ако е десен, трябва веднага след това ляв. И постоянно има едно интензивно въртене на едната и на другата посока. И интересното е, че пилота винаги трябва да започва с една и съща скорост и да завърши със същата скорост на същата височина, на която е започнал. Така че концентрацията и уменията на пилота трябва да са много, много сериозни, така и да има много силна подготовка. Товарването няма да е някакво много интензивно, но тук в случая, понеже завоите от ляв веднага, буквално след 2 секунди с мене на десен, самото въртене, така както знаете, вестибуларния апарат не обича такива неща, така че самото въртене и реакцията на организъма на пилота и неговата концентрация е еквивалент след това и реално резултати, които ще постигне в изпълнението на самата си фигура. И както ви казах, трябва винаги да започвам с една и съща скорост, на една и съща височина. Има ли нещо различно, това просто не се брои като фигура. Така че това е акцента върху този рекорд. И трябва всеки един детайл много прецизно да си го сметнал, понеже едно е да го правиш нещо 5 часа, друго да го правиш 1 час, понеже когато диапазона е по-малък, всяка една неточност, всяка една секунда загуба е много важна. За капитан Калайджиев най-важна е основата, дадена му във Висшето военновъздушно училище в Долна Митрополия. Уменията, които е придобил от своите инструктори и военната дисциплина са фундамента, който му дава вяра, че някой ден ще полети в космоса. Всеки един рекорд, който правим, е ясно дефинирана стъпка по нашия път към космоса и всичките световни рекорди по пътя ни към космоса ние мотивираме младите да се занимават с авиация и да мечтават и да знаят, че няма непостижими неща, няма невъзможни неща. Рекордът е подобрен. Предишният рекорд е поставен 21-а година и е с 33 описани осморки. Днес Николай Калайджиев направи 128 такива за един час. Всъщност направи повече, но някои от тях не бяха добре изписани. Всъщност не ги отчетохме. Причината за това е, че има вятър горе, който го отнася в една или в друга посока. Затова не всички от осморките му се получиха добре. Процедурата, за да се впише в Гинес, е, заснемат се, цялото събитие се заснема с видео. На земята отброяваме всяка една осмица, включват се хронометрите, заснема се с видео и с звуков сигнал момента на включване и на спиране на хронометрите, попълва се документация след това, която изпращат от Гинес и в крайна сметка цялото нещо се подготвя, изпраща се на Гинес и след около седмица одобряват или не рекорда. Аз съм доволен от резултата, всичко в полета го направих отлично. Резултата е на лице, предполагам с много сме подобрили предишния световен рекорд. Самолет се чувствах нормално, времето беше по-динамично, понеже е малко турбулентно, но с опит на пилота мисля, че няма да има никакъв проблем. Всичко беше отлично, много съм доволен. След световното постижение Калайджиев подари на племенника си обувките, с които е поставил два от своите рекорди.